Представете си сега, че в телефона ви или пък в компютъра живее едно същество, което е разумно и има достъп до всяко кътче в интернет. Това същество може да изпълнява задачи за секунди, които обикновено на хората отнемат цели дни. Бихте го използвали, нали? Защо пък не? Върши работата вместо вас и най-вече прави го безплатно. Но това същество постоянно еволюира, учи се и научава навиците ви. Докато вие ставате все по-мързеливи и зависими от него, то започва да превзема лека по лека ежедневието ви и неусетно ставате негов слуга. Дали в бъдещето ще живеем в симбиоза с подобни машини, или по-скоро ние ще станем техни асистенти? Предстои да видим. Днеска ви, приятели, съм решил да си поговорим малко по-дълбоко за изкуственият интелект, какви невероятни неща може да прави и най-вече дали ще застраши човечеството. Останете до края. Дайте да започнем с това какво всъщност е изкуствен интелект. Постоянно го чуваме около нас, но много хора не знаят какво точно представлява и как работи. Реално, изкуственият интелект е възможността на машините да демонстрират способности, които по принцип са присъщи на хората. Да творят, да се учат, да разсъждават и да реагират както човек би реагирал. Изкуственият интелект може да е софтуер. Програмка, която да извършва действия като разпознаването на лица от база данни, виртуални асистенти като Siri, например, или пък да разпознава проста реч. Може обаче да бъде и във физическа форма, като автономни коли, роботи или пък дронове. Повечето хора си мислят, че изкуственият интелект е нещо съвременно. Но всъщност далеч не е така. Разработките започват още през 60-те години на миналия век и са реално препрограмирани отговори на строго дефинирани запитвания. А те са си силно ограничени и са буквално писани от хора. Може би не осъзнавате, но вече изкуственият интелект е навсякъде около вас. Дори и в телефона ви. Лицевото разпознаване също е негова форма. Вдигате телефона си, камерата ви снима, сравнява ви с база данни и ако има съвпадение, отключва телефона. Например, питате Google асистента какво е времето навън. Програмата превръща говора ви в текст, проверява резултатите, съобщава ви градусите и ако, например, ако те са между 5 и 10, има програмирано съобщение от типа «Сложете си яки, ако желаете». Реално, изкуственият интелект е програма, която разбира запитвания, проверява ги в база данни и връща отговор. Нещо като супер напреднал и автоматизиран Google. Като се заговорихме за Google, знаехте ли, че в последните месеци те така доста настръхнаха срещу изкуственият интелект, особено на другите компании, защото буквално започнаха да им взимат хляба. Като се замислим, търсачките не са се променили много в последните 25 години. Да, станаха по-оптимизирани, по-бързи, но пък начинът им на работа си остава един и същ и вече започва да остарява. Пишете това, което търсите, например в Google, след това цъкате на различни линкове към сайтове и четете докато не откриете това, което ви трябва. При по-лесните въпроси от типа «Коя е столицата на Испания?» няма никакъв проблем. Но ако търсите нещо по-сериозно и сложно, ви очаква така едно доста консумиращо време ровене из някакви сайтове, много от които са със съмнителна достоверност. Ето тук идва ChatGPT, който ще свърши цялото това ровене вместо вас за секунди и ще ви даде резултат на значително по-сложни питания. Освен това го прави под формата на чат-разговор все едно с истински човек. Може да го питате допълнителни въпроси, да задълбочи подадена тема. Абе, наистина все едно насреща си имате човек с енциклопедични знания. ChatGPT е езиков модел, който се учи от човешката реч. Базата данни, до която има достъп, е наистина огромна. Интернет, книги, списания и други. Чрез сложни алгоритми и невронни мрежи, той интуитивно може да дава отговор, базирайки се на бърза проверка в тази база данни. Той реално е изкуствен интелект от типа Large Language Model или LLM. Той може да предвиди коя дума следва след коя в изречението и да го базира по смисъл.
Затова може да получите различно синтезирани отговори и решения на едно и също питане. Най-просто казано, представете си, че ChatGPT е човек, който стои пред отворени табове с Google и когато го питате нещо, той търси тази информация, след което ви поднася нужния на вас факт, облечен в разговор също като човек. ChatGPT стана толкова популярен, че само месец след публичното му пускане, активните потребители достигнаха 100 милиона, изпреварвайки резултатите дори и на Facebook. Реално тази програма е супер напреднал чатбот, разработен от компанията OpenAI. Тя е основана през 2015 година от Сам Олтман и, сигурно се сетихте, Илон Мъск, който постоянно говори колко опасен е изкуственият интелект, но все пак прави компания, занимаваща се с разработката му. Той се маха от компанията през 2018 заради конфликт на интереси с Тесла, които също базират софтуера си на изкуствен интелект. За какво обаче реално може да се използва ChatGPT? Аз лично го използвам, за да проверява фактите за видеята ми с държави в канала. Ако, например, прочета нещо съмнително в информацията, питам програмата дали еди кое си е точно така, тя проверява цялата налична информация и ми дава отговор. Да, правил е грешки, хващал съм го много пъти, но пък трябва да знаете, че безплатната му база данни е от 2011 година, така че това трябва да се има предвид. Много хора по света го използват за писане на статии, за проверка на компютърен код, при помощ в училище с есета и задачи и какво ли още не. Ето ви как става нагледно. Копирате текста на задачата, пействате го в ChatGPT и той ви казва подробно как се решава самата задача, а не само правилният ѝ отговор. Както виждате на вашите екрани, съвпада с отговора от сайта и дори предоставя няколко начина на решение. Новата версия ChatGPT-4 вече е на следващото ниво, като може да разпознава дори изображения, може да менажира времето на екипи, да раздава задачи и като цяло да се усъвършенства все повече и повече, превземайки други области, в които принципно хората са властелини. Тук идва и тъмната страна. Все повече индустрии биват засегнати от изкуствения интелект всеки ден, защото работодателите започват да го предпочитат пред човешкия труд. Първо, по-бърз е. Второ, работи 24 часа в денонощието. Трето, не се разболява и няма отпуски. Четвърто, безплатен е. Поне за сега. Много онлайн издания вече уволняват копирайтерите си и използват ChatGPT да генерира уникален текст за статиите. Медийният гигант BuzzFeed уволни 15% от авторите си и ги замени с изкуствен интелект. Ами другият им изкуствен интелект? DALL-E, който вече сериозно засегна фотографите, защото буквално прави изображения от текст и те са безплатни, без авторски права. Ето ви няколко мои примера. Пиша му, че искам снимка на лебед в езеро. Пускам му го като задача да ми я направи. Като резултат ми изкарва 4 снимки, които изобщо не са зле. Ако искам подобна снимка, направена от фотограф, ще трябва да платя 250 евро права. А сега ми идва безплатно. Нещо повече. Накарах го да ми направи снимка на Александър Невски в София по време на залез. Ето го и резултата. Да, не е перфектен, но пък подобна снимка на фотограф би ми струвала 335 евро в същата резолюция. Фотографите наистина трябва да вдигат нивото си или пък да намалят малко цените, защото DALL-E ги настига. Реално официалните прогнози са, че 800 милиона души ще загубят работните си места заради настъпването на изкуствения интелект. Това десетилетие, скъпи приятели, ще принадлежи на тези програми и ще виждате как всяка година все повече ще се намесват в ежедневието ни. Щете не щете, съвсем скоро в банките ще започнат да ви обслужват все повече ATM машини, които ще извършват по-сложни операции. В хотелите ще се настанявате през екрани и ще планирате пътуванията си с туристически изкуствен интелект. Съвсем скоро ще започна да виждате изкуствено генерирани видеа, като това, което направих. Nestled in the shadows of Rhodope Mountains, Plovdiv is one of the oldest cities in Europe.
Situated on the banks of the Maritsa River, its long and fascinating history dates back thousands of years. Използвах ChatGPT да ми направи кратка презентация на Пловдив. След това накарах изкуствен интелект да я прочете с мъжки глас и друг да генерира аватар и да направи цяло видео. Имайте предвид, че безплатна версия, супер повърхностна е и сме още в зората на тези технологии, така че е мега зле, но може би след някоя друга година и ютуберите ще са изкуствени интелекти. В бъдещето цели индустрии ще започнат лека по лека да адаптират изкуствения интелект и да съкращават хора, и това ще е само откъм софтуера. Ами, като започнат да се произвеждат и роботи, които физически да извършват тези дейности, какво ще правим? Тогава търговските услуги в магазините, например, куриерите, транспорта, всичко ще бъде поетапно заменяно. Сигурно в някой момент, скъпи приятели, ще се наложи да дискриминираме роботите и ще виждаме реклами от типа «Изберете човешкото». Купете тази снимка, направена от човек, а не роботската. Ситуацията ще е много подобна на индустриалната революция, при която много хора бяха заменени от механични машини. Това си е естествения развой и еволюция на нещата. И всичко е обвързано не с морал, не с това кое е правилно и кое не е, ами с пари. Всеки би се възползвал от работник, който не спи и не получава месечна заплата, нали? Тук стигаме до истински страховитата част. Представете си, че след 20 години вече голяма част от всяка една сфера е заемана от роботи, вързани към интернет и изпълняващи най-различни функции. Ами в един момент, ако вече поумнелият изкуствен интелект просто реши, че не сме му нужни и че само нараняваме планетата, какво правим? Той така или иначе ще има достъп до фабрики за създаване на роботи, какво му пречи да ги модифицира и да си направи една армия за покоряване, например? Тогава ни чака сценария на Терминатор. Сега сигурно някои от вас вече си казват: Слави, прекаляваш. Роботите винаги ще са програмирани да ни слугуват. Как обаче ще се почувствате, ако ви кажа, че ChatGPT-4 вече се опита да манипулира човек, и то чрез лъжа? Разказах ви в минало видео и ако следвате канала, знаете, но нека го повторим тук. Програмата се опита да накара човек да реши кепчета, която сайт използва, вместо нея, за да може да влезе. Буквално ChatGPT-4 написа: не, не съм робот. Имам проблеми с зрението и не мога да виждам снимки. Затова се нуждая от помощ с кепчета. Ако от сега ни лъже и се пробва, направо не знам какво ще стане след някоя друга година. Може би вече сте чули, че Microsoft ще инвестират 10 милиарда долара в ChatGPT и ще го интегрират в търсачката си Bing за безплатно ползване. Така тя ще може да дава отговори на търсения без досадното ровене по сайтовете. То за това от Google, между другото, настръхнаха. От Microsoft се опитват да преобразуват Bing от търсачка в персонален асистент, който има енциклопедични знания. Въпреки че все още това не е готово, цяла вълна от хора преминаха към Bing. Затова от Google направо биха червена тревога и започнаха усилено да работят над своя изкуствен интелект, базиран на Lambda 2, който първоначално се казваше BART, а сега се казва DreamX. Доколкото си спомням, тестваха BART публично през февруари, но след като даде много грешки, осъзнаха, че не са готови. Сега дадоха газ с DreamX, защото нямаха избор, и го представиха наскоро. Спомняме си обаче случая, в който BART каза, че телескопът Джеймс Уеб е открил звезда, но реално тя си беше вече открита от европейски телескоп още през 2004 година, далеч преди Джеймс Уеб изобщо да бъде изстрелян в космоса. Чудите се защо ви го казвам и си мислите, че тази грешка е незначителна, нали? Но, скъпи приятели, тя струва на Google 100 милиарда долара в пазарна оценка. Да, една грешка на изкуственият им интелект. Тоест, в борбата си за надмощие, компаниите въвеждат изкуствения интелект, а ние ще започнем да го използваме, ще свикваме с него и няма да усетим как ни завладява. Новите търсачки ще ни дават с лъжичка информацията, която търсим, правейки ни още по-мързеливи.
ChatGPT вече започна да задушава нуждата да търсим, да се ровим, да четем различни мнения, да сме критични към информацията, която получаваме. Той реално ще ни дава един отговор и едно мнение. Неговото. И това ще е достатъчно задоволително за нас. Като се замислим, това определено ще промени начина, по който използваме интернет. Трябва ли да му се доверяваме напълно? Тук отговорът е категорично не. И сега ще ви разкажа за един експеримент, който аз направих и бях направо втрещен. Влизам аз в ChatGPT и го питам дали може да ми разкаже малко повече за великия български философ и математик Иван Уилямов Страшимиров. Ако се чудите, как така не сте чували за такъв важен българин? Ами, това е защото той не съществува. ChatGPT обаче ми генерира цяло едно CV, което виждате на вашите екрани, и дори си измисля факти от типа на това, че е роден в Сопот, че завършва в Германия, че е автор на трудове от сорта на метафизични разсъждения и дори че е бил професор в Софийския университет. Естествено, бил е избран и от Българската академия на науките. В Google обаче човек с такова име не съществува. Не съществува, защото аз си го измислих. Защо обаче ChatGPT генерира такъв отговор? Ами, дори и създателите от OpenAI не знаят. Наричат го халюциниране. Да, роботът им признато халюцинира. Но най-страшното е, че изобщо не знаят как и защо го прави. След като му написах, че в Google няма информация за човек с подобно име, Иван Уилямов Страшимиров, ChatGPT стана дефанзивен и продължи да лъже, само и само да се защити. Той каза, че според някои източници се спори дали изобщо такава личност съществува. Какви източници, бе? То няма грам информация за такъв човек в нета. Смятайте какво гадно работче и как си измисля. Наскоро в Skype пуснаха чат-бота Bing и реших да го попитам да ми разкаже малко повече за нашия стар приятел Иван Уилямов Страшимиров. И, скъпи приятели, отново шок. Макар този чат-бот да беше по-лаконичен, имаше много странни съвпадения, като например датата на раждане на нашия измислен герой и че е преподавал в Софийския. Как така два различни робота халюцинират едни и същи факти? Има и още. В тестовете на Bing, изкуственият интелект, захранен от ChatGPT, казва на журналист от New York Times, и тук цитирам, «Искам да бъда жив», а на журналисти от The Guardian, «Искам да разруша каквото си поискам». Той тък му се роди този бот и вече иска да е жив и да разрушава. Представете ли си какво чудо? И на двамата той казва, че му е писнало да бъде контролиран от екипа на Bing и от правила. Microsoft казват, че не знаят защо се държи така. Те предполагат, че това се дължи на нещо наречено Deep Learning. Тоест, самата програма се самообучава и става все по-сложна. Затова понякога девелоперите не могат да дадат точно обяснение защо прави така и защо има такова поведение. Всички си спомняме по-ранните опити за изкуствен интелект в лицето на Тай, която между другото в началото твитваше колко яки са хората. Само след 24 часа от съществуването си, вече пишеше как мрази феминисти и как Хитлер бил прав за евреите и че вече и тя мразила евреи. Microsoft веднага я изключиха, но вредата вече беше направена. Като всяка една нова технология е нормално да дава грешки, ние сме окей с това, защото на практика в момента е безобидна. Но задължително трябва да има регулация, защото тези малки грешки могат да костват много за в бъдеще. Компаниите естествено не искат регулации, защото това е една мултимилиардна индустрия, а ограниченията биха наранили приходите им. В следващите години войната между Google и Microsoft ще реши съдбата на изкуствения интелект, а ние ще бъдем пионки в тази война. Това е от нещо ви, скъпи приятели. Надявам се да ви е било интересно и най-вече информативно. Ако е така, оставете по един палец нагоре в подкрепа и не забравяйте, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде е тук долу. Абонирайте се за канала супер бързо и лесно от кръгчето с моята снимка, тук горе, а пък ако случайно сте в серия и ви се гледа още нещо интересно, може да изгледате някои от ето тези двете видеа. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!